Здравейте на всички от VBOX, аз съм Наско Дито Сем и това е третия епизод от Minecraft Random Survival и тук при мен е Наско 1498. Да, от VBOX? Да. Така, и така, в този епизод ще си направим фирма за жито, която ще бъде тук. Само да поразчистя. Така, идеално. Ето тук, така там ще бъде. Аз ще бъда си. Не, аз имам един стак. Да изем една кофа. Бъкет. И едно хое. Да се направя. Те. Ако искаш, ето. Чай. Ето, значи, ето ти семената и той. И хоето. Там напри място и ги засей. Ама да е такова квадратно, чули? Едно от друга са. Аз трябва... Че? Не бе, аз бъде колко правя, бе? Къде? Чай, ти например гради ми дай той, че аз не знам къде да ходя. Дай ми си идвете и ходи. А, така и ходи. А, така. Но за обрам се слух? А, сега. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 8... 8, да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И така, така. Така. Кофа го дадох? Да. И тя... Е, тук така и гледай, сега всичко ще го държи. Виж, напоява се. Мога да го държи. А къде ще е входа? А, входа ще е тук. От към къщата? Да. Чай, ти ще бъде ето така, че... Ще да е по-добре. Да, вече стана безкрайен източник. Не безкрайен източник, ами... А, така, перфектно. Само още нещо. Ей, тия ним олак стон сляпвате, ще ги взема. И ще направя така. Так. Ти го махаме. Да. Тъй. Сега да, тук ще входа се само да засе семената и... Аз ще направя... Так. Чай, че аз не знам дали ще ми стигнат. А, да, също така ще се направи ферма за бамбук. Че то гей колко бързо стана. Ама си идвете няма стигнат. Чакай, то мое от още 5. Трябва ми още точно 4, още точно 4. Точно 4 ми вземат. Да. За сега е там, в края си. Айде. Перфектно. Но мисля да го направя малко по-красиво. Сега аз тук имам кобълстон, който ми трябва. И затова ще направя така. Ще направя стон слепчета. Така. Стон е ли кобълстон? Да? Аз. Че? Ей така. Я ела да легнем, че се стъмна. Добре,
dark chocolate. Другото на глава е. Друго. На шоколадното карто. Така. Сега оправя то. Да, наистина събери дърво. Може за това. Не знам обаче дали с това слеп ще стигнат. Май няма стигнат. Да, няма стигнат. Ще ми трябва още малко. Аз знам още както го нападнем. Добре. А, да. Много добре е дина. Чай, айде до своя места кола. Добре. Кой ще кажа, само дете... Това е честно. Ама, трябва не той. Да. Поискаш... Ти отиди, чай. Ама, чай малко, аз съм ръбам бък въобще. Ама, какво да си такова стъкла? Добре, ма ето, вземе лопатата. Ласо. А, да. Добре. Колко да събера? Абе, да. Стак. Така. Тук има мило. Така. Остана още малко ще поръча епизода. Аз ни трябва да намерим обсидиан. Да, следващия епизод ще търси обсидиан. Най-вероятно. А в последващия ще се направя... Събрали бе? Да. Мари, идвай. Супер. Но яко се получи фермата. Много кеф. Слагай ги да се пекат. Ако искаш, не слагай целия стак. 32 ще ми стигнат. Отопор там само върчете за кълпостъм. Аз ще убера чайник, имаме ли кол? Да, аз към много кол имаме. През това време аз ще потърся малко бамбук, докато се изпече. И моля, не ми пишете в коментарите дали... Тоест, записвайте се само в първи епизод на Random Survival. Тук в тези коментари сега на тези епизоди, ако някой ми пише, моля следващия епизод да съм аз, няма да го приемам въобще, защото трябва да повтарям, не мога да повтарям само постоянно да, че трябва да, че аз ги избирам с random.org и просто не мога и така да избирам. Не, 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 не,
O senin bir epizod. Şey, en önemli bu, bu işte teleport mu? Mala, koliko hiljada sapljenja tu kad sam padna, ne? Mali, ko ostao od sapljenja, ve? Pa sam brah. Nim stak, mnogo potom. Na meni nimi dran sapljenja. Ani tu kao što je njen. Дорожка, что такое? А, в часы за гость. Или, да, в часы за гость, господи. А своя я на то пела, но как пишет часы за гости. What the fuck? Не знаех, че вече дава по 3 сайна. Да, и с так. Да, знам. Знам, че с так вот това. Чайте, че не съм свикнал новата клавиатура, че... Къде ти бе? Не бе. А, ето. А, така. Това е едно голд, ще си направя една голд ябълка. Моя да ми потреба. Ко стан с стъклата? Моя съм отвара много. Е, точно. Точно стигнаха. Готова е фермата. Ай, ти съм да го махна. Така. Да махнем това. Така. Сега. Тук има слово всяко по 15. Така, лава бъкета ще са за по един стак неща. Смисъл, ако да кажем има... Имам един стак голд или един стак айран. Нещо такова. По 20 кола на всеки фурнес. Така. Така. И фермата е готова, супер. Това са голяма мула. Ти вмина ли се? Да. Хм. Това е тъхно, къс тъй... Чко краща? Оба. Аз мисля, спирам епизода. Само да обера тук тези ябълки, които са паднали. Ох, много е топло навънка, човек. Пилева вода. Пилева вода. Умряло пиле... Не. Пилева вода. Умряло пиле. Не във вода. Тук има доста... А, айрана го вземе. А, голд. А, голда го вземе, трябва.
Между другото, трябва да си направя една бронка. Няма... Те са неща, но не са мои. Я 34 литра. Чайте, това бамбук ще го засея и... Ще засеят малко бамбук да поръсне. Че да имам повече да засея. Така, и аз мисля да спрям епизода. И да, това ще бъде за този епизод. Ти още 10 минути. Абе да, и това ще бъде за този епизод. Аз бях днес къде е 8. Коментирайте, оценявайте и чао! Ха!